Hello, аз съм Дилен, да ще играем на Minecraft 3. Да ще играем на Minecraft 3. Да, точно така. Minecraft 3. И да почнем. Да, когато. Добре. Малко така на нищо. Minecraft 3 Луган ще гледаме. Да. Survival. Както спомнях вчера, правихме ферма. Но не знам дали ви сте. Знаете, че правихме ферма, защото спомня. И преди да свърши клипа, бих малко неща. Малко покопахме. Тук аз тук си взех някакви неща, да си сложим тия материали тук. Не, това тук е заедно с храна. Тия неща отиват често за храна, това се използва. Отиват, тук не е храната. Да, такова храна за сега не е много, но... Да, но като оберем, това ще има доста. Това вече гледате, че има Sugar Famous. Гледате, който е пораснал доста. И сега ще се развие. Този шугър. Но това ни е доста нужно. Така че ще вземем колкото можем. Просто този шугър кейс ми е нужен. Без него сме нищо. Окей, сме. И сега ще караме. Сега ще го посадим. И като знаете, сега ще има малко пауза, защото не викат за малко. Пръщаме се. Викам за малко, да мислите. Не се тъмната. Да, захната, че тук не беше нужно. Сега ще кажа, защо не беше нужно. Не, да, защото ще направим после неща. Първо трябва да се размие ферма, после да направим такова книги. Enchanting Table, хора. Ти научи ли си, бе? Да. Сигурен съм, Ара, че снимам клип сега. Не искам да бия кончета. Ето, моли. Не искам да гифна, но... Бързо го опитвам. Ара, ще гифна. Ще гифна от и... Не мога да се тръгна. Дай, връщаме се. Да я сложим. Дай. Скача добре, гледайте. Не, бърз коня Чочо. Точно като коня Чочо на Хелен. Я да видим дали може да скочи. 3 блока. Те за малко 2 блока може ли? Без чит, то кон е читър. Чит кон. Читър. Чит кон. 2 блока може да скача. Нищо. Поне може нещо. Поне може нещо, това за нещо. 3 блока, супер. Има се конче. Къде да го ставя тук в мир, ще го оставя. Влез. Влизай! Явно искаш да влизаш. Аз ще ти направя место. Значи и вие можете да не гледате нещо. Наставяме кончо.
Не така да си има и тук. Не така да си има компанията. Значи направим така, че да излиза. Тук са дефенсове и като... Ето. Но гарите не му е чак. Е точно в пътеката. Окей. Добре. Имаме сконче и то бързо, и то скокливо. Аз не мога да скачам много. Извиняй. Тъй. Тъй. Окей, не сконче. Затворено, като ще го ползвам само когато ми трябва. Ето го. Наша обувка. И този епизод от кръста имаме сконче. Майнкрафт е хлюбен. В епизод 3 имаме сконче. Или беше 4, не знам. Тръстоки. Но всеки вид знаете, че трябва да има храна или лък. Така че си остава малко храничка. Там. Това ще ми е китче. Това ще ми е за бебето. Когато някой човек влезе тук. Да, Майнкрафт е хлюбен е света. Влезе в този свят. Ще може да си направя PvP. Нали, къде от мен да си направи къща. Това къща е само за мен. Че да... Ти търкуш ли? Нека да бяга в мръсната гора. Само ако не бегаш на жена. Беги, не пипай. Удари се. Бега една там. То, че заобиколи. Ах, където съм. Ето го. Ще дойде и тук. Стой там. Къде си бе? Така. Те са не се лоши. Ох, няма да ги убием. Техно щастие. Ама ако ми предат това... Се черва там за малко. Кой ме го маха? Тук има нещо. Тук има някакъв селен скрит. Ужас. Значи малко скочваме. Окей.
Още малко време. Още 2-3 минути и приключваме клипа, хора. Нека да направим този хляб. И може да приключим да знам. Съжалявам, малко кашлям. Тук е само клип. Ако мислите какво е станало тук, и не сте гледали втория епизод, гледайте го. Minecraft Club, втория епизод. Да видите какво стана. Тук. Аз не защото беше втори. Това е видли се. Вот такъв страх от мен. Гледайте бегава. Трябва да ги от мен това. Ей там. Ето тя до него. Тръпте. Ето, бегайте. Тръпте до него. Ето. Те бе, колко е страх от мене? Колко е страх от мене, бе? Здрасти. Буре, щом ти страх? Страх те, нали? Отивай. Отивай да плуваш. Дави се. Щом те е страх? Удави се, бе. Иди се, Тоби, иди. Давете се. Тюрцени, давайте се. Чао. И така. Горе беше за този епизод, хора. Не забравяйте да се харесате, не забравяйте да харесате клипа, не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да дадете едно лайке, не забравяйте да се абонирайте и така. И да пишете по едно коментарче. Аз бях Любен Ковъргилов, това беше трети епизод на Minecraft Club и чао!